отново за пореден път през деня да поздравим всички хора за Международния ден на пошляпването по дупето. Гала, едно пошляпване за последен път преди рубриката не може ли? Не се преди, че не ти харесва. Наистина ли така ще ме оставиш? Добре, добре. Сега, по-важните неща. Какво се е случило в интернет? Какво са решили да споделят богатите, известните и артистичните? Виждате ли ги ето тези двамата, които сега ви подготвим от таблета? Актрисата Луиза Григорова и режисьорът Мартин Макарев. Дами и господа, са станали родители. Браво! Детето за Луиза. Да, ето това е снимката, която тя е споделила в социалните мрежи. Има страшно много поздравления, разбира се, сърчицата валят, всичко е страхотно. Единственото, което е споделено от тяхна страна е, че момченцето се казва Бран. Така. Бран Макарев. Бран. Аз дали така добре го казвам? Ще ви обясня. Бран, потенциално това би могло да е име вдъхновено от сериалът Игра на тронове, на който аз знам, че те са големи фенове. Бран е един от ключовите... Бран го знам като старобългарски. Да, може и така да е, но тъй като знам, че те са... Бран е война на старобългарски. Теория, която аз съм подготвила. Аз понеже съм още на вълна професор Овчаров, Бран е замъка на Дракула. Така, много са възможните теории, но както ви казвам, аз трябва да направя някаква своя интерпретация. И тъй като те са страхотни фенове на един от най-великите сериали в историята на сериалите, Игра на тронове, е много възможно. Ето този да е първоисточникът, всъщност героя, който ги е вдъхновил. Брандън Старк, да, страхотно. Обаче, знаете ли, това мен ме вдъхнови да погледна така по-обстойно имената Игра на имена, защото страшно много хора, както излязъл сериалът Игра на тронове, са решили да кръстят децата си на някои от култовите герои. Включително героинята Серсей, която е един изключително важен персонаж в този сериал. За последно е имало, според данни, които прочетох в наистина сериозен сайт, за последно е имало кръстена жена Серсей през 1880 година и това докато не се появява сериалът Игра на тронове. Изобщо страшно много хора са се вдъхновили от този сериал. Дали това е вдъхновението и за Марто и за Луиза, да им е живо и здраво момченцето? Да. И аз внимателно ще следя в Инстаграм да видя каква информация ще споделят. Така, друго нещо, което ми се струва интересно, един от най-успешните също други обичани сериали, Короната, често той е бил споменаван и в рубриката, защото просто страшно много хора се интересуват, има огромна фен база. Очакваме с нетърпение новият сезон, защото в него ще видим едно страхотно превъплъщение на актрисата Елизабет Дебики в ролята на принцеса Даяна. И вчера Netflix са пуснали първи кадри, официални кадри и виждаме как ще изглежда тя. Ето това е Елизабет Дебики, австралийската актриса, която влиза в ролята на младата 16-годишна принцеса Даяна. Стори ми се интересно да покажем това превъплъщение. Да, прави впечатление, че историята на кралската фамилия и кралското семейство много вдъхновява кимеджиите. Абсолютно. Всевъзможни филми, всевъзможни интерпретации. Голям потенциал има в тази фамилия. До Маргарет Тачер, тя херцогина ли беше Криси Маргарет Тачер? Мисля, че и кралицата и даде някаква титла. Да. Ето във Vanity Fair пък са показали снимка, са ги съпоставили и наистина мисля, че са се справили доста добре департамента. Костюми, така че е много интересно. Друго, виждаме и Джилиан Андерсън като желязната леди Маргарет Тачер. Ето сега ще ви я покажа. Мисля, че и на нея доста добре и се е получило. Така е. Също... Да. Това ще бъде интересен филм, интересно превъплощение. Точно така на 15 ноември го очакваме. Страшно много хора споделят снимките и се вълнуват. И общо взето отзивите са наистина много, много добри. Тя не беше ли играла Мерил Стрип, Маргарет Тачер, в един игрален филм? Маргарет Тачер. Така че е поставено високо летвата. Тя Мерил Стрип и домат да я накара да изиграе, пак ще го изиграе добре. Имаше много неодобрение, несъгласие от наследниците на Маргарет Тачер. Как е представена и така нататък. Но със сигурност ще бъде интересно. Друго, какво ми попадна, Ким и Каня, редовни гости в тази рубрика. Те минават през един доста сложен период. Последно ви разказвах за... Да, той...
По-добре ли? Беше в тежко състояние? Да, припомням само, че Кание има биполярно разстройство и в социалните си мрежи доста често последно време качваше изключително странни публикации. Говореше за семейството си, правеше много така притеснителни разкрития за семейството си, но пък това, което е качил вчера в социалната си мрежа Twitter, е една романтична вечеря, т.е. снимка показва какво е направил за Ким. Пак малко странно изглежда. Това прилича на една огромна палатка, пред която има малка маса с две столчета, т.е. явно за него и за Ким, която пък е осветена от работеща кола, джип, дали... Тя и Гала отиде в палатка, така че няма да но палатката е малко по-голяма е като че ли от тази клуб. Глупости, имаше балони, няколко. Единия беше огромен, с предверие, с хол, с спалня. Ма ти беше на много по-луксозно място. Разбираш, и ще ме осветява с джип това. Да. Ти си имаше челник. Странно е, всичко, което това не е... Върват вече дебати, президентски избори, той ще да става президент. Какво става? Няма да става президент. Вече. Обаче Ким Кардашиан пък се качи снимки на семейството и Кания също фигурира в тези снимки. Много са спекулациите в интернет, хората, които следят и за които е интересна тази тема, те наистина са много. Спекулират дали тя ще го остави, че всъщност... Заради заболяването? Ами да, заради заболяването. Ама и той намеква, че ма е време да излезе от тази връзка. Там не е ясно кой иска много да се отърве. Точно в тази фамилия, която всичко е някакво реалити, но в същото време си личи колко внимателно подбират какво да покажат. Просто да. Никога не знаеш. Важното обаче, че успяват да предизвикат любопитство и да се говори за тях. Много хора им се подиграват. И важното е, вижте децата колко добре изглеждат. Но децата са адски, адски сладки. Погледнете ги. Наистина са страхотни. Накрая на деня. Това е важното, да са живи и здрави. Друго, какво? Като говорим за деца, Иванка Тръмп и за избори. Ето една палава снимка от профила на Иванка Тръмп, понеже в момента знаете какво се случва в щатите, приготвят се за избори. Всички звезди в момента, големи популярни актьори, музиканти, агитират хората да гласуват и това е призивът на Иванка Тръмп. Много, много палави маски, леопардови, точно имитират Гери. Да. На дебата е била без маска, а на Джо Байден на половинката е била с маска. То, там всичко ще се гледа, всяко нещо се коментира, така че... Гери от началото на седмицата акцентира върху този... Да, леопардово е това по-скоро. Да, леопардово, занявайте, да. Така че Иванка може да се каже, че гледа на кафе и имитира. Имитира, Иванка, имитира. Много разгорещен дебат. Фактически премина първия. Разделени са полюсни съмненията. Мнозина казва, че като че ли Байден е бил харесан повече. Но и това не е сигурно. Предстоят, мисля, още два дебата. Аз прочетох, някои хора го определяха като доста хаотичен, но аз не съм имала. То прекъсвания, скандали, беше доста. Много е имало, но от страна и на двамата. Да. И въпреки това те правят веднага едни оценки и казват на база на тези оценки, предполагам тип социологически, кой води в дебата. Аз не разбрах обаче кой е за... Байден води. Не знам ли са имали по-възрастен кандидат за президент обаче в щатите, защото все пак 78 годишни. Вицето е доста по-млади, има потенциал. Да, но успях да гледам това, иначе по принцип толкова се интересувам аз от политиката на щатите. Какво съм правила? Гледах новото шоу на Дрю Баримор. Дрю Баримор си има своя шоу, което беше гост Шарлиз Терон, която пък беше и сутринта при нас на гости. И се раздробих какво прави Шарлиз. Да, сега колегите ще пуснат едно видео, на което виждате снимки от профила на Шарлиз Терон на нейните дъщерички. Тя осинови тези две сладки момиченца. Изключително рядко говори за тях. Пази ги от окото на бурята, от окото на папараците и медиите. Но по случай деня на дъщерите, ще си ги показа. Така че и за тях едно виртуално потупване. Много са сладки. Сега много друго какво сладки, имаме? Искам да използвам... ето тази снимка си избрах. Така.
Рийс Уидърспун, която скача на въже. Това, дами и господа, по никакъв начин не е някаква велика новина, не е нещо грандиозно. От своя страна аз обаче трябва да отразявам какво постват популярните личности в социалните мрежи и си запазвам правото да ви предизвиквам, както от известно време е традиция. Имаме един панелист, който доста добре се справя с качването на въже. Кой? Гери. Гери често качва снимки и видеа в социалните мрежи, Гери, как скача на въже. Подскачкаш си така, да. Въжето събрало. Съвсем случайно, разбирате ли, е така, имам едно въже за скачане. Айде да видим, винаги съм готова. Аз по време на карантината скачах много често на въже и сега продължавам. Кажете само стокчета или без стокчета. Стокчета, защото... Стокчета искам да те видя. Добре. Всеки може, Гери. Окей, готов. Стокчете. Да, защото това няма да се въже, бе, Гери. Малко ми е късичко, между другото, но може. Така, на един крак или на два крака. Добре. Мога и да се върта, ако трябва. Вие си говорите. Извинявайте, малко стана оплитането. Това продължава. Ти си като боксьорите, бе, Гери. Браво. Мога и да танцувам лекичко с въже. Охо, и танци. Браво на теб. Гери, малко да се хвадим. Ой, скачал на въже, че забрави. С къси обувки и спортно облекло. Виж, Гери, какво прави. Браво, така ще ги редувам. Честно казвам, Гери, не очаквах, че ще можеш с токто. Мога сърничка. Можеш ли въобще? Готова ли си? Заповядай. Аз не знам колко да е. Супер. Токчета си е по-трудно. И ти твоите токчета на Дуна Гери. Браво. Браво, Анди. Супер. И силица. И аз помня от дете, ама после, ако искаш. Добре, не се получава. Така, дами и господа, какво друго са споделили в социалните мрежи богатите и известните, като например Барбара Стрейзън, която си има... Снима си е двете сладки кученца, обаче в гръб. Защо? Най-вероятно, защото днес е такъв един специален ден, в който се потупят хората по дупето. Така, това е положението. Айде, ела какво повече да кажа. Ела да кажем чао, зрителите!